какво ще кажете тук? Значи, искам само да кажа, тази игра е невероятна. В момента, тази игра в момента, че данес се справяме 171 на 163, в момента е 166 на 181, да не успеем да ги бием. И всички кратки епизоди ще гледате. Ова е най-тешни изранът. Това лошо. Добре, получава се. Токио! Браво! Получава се! Само тия 2 минути ще бъде. Как? Обещавам, мисля, че ще се получи. Гълго е, супер! Така, приятели, значи утре ни чака Next Team Gaming Nights. Ако имате възможност, елате пък и също време ще правя влогове. Ако също време се кефите, за първи път са към Queen и то на Accession, мисля, че се получават нещата. Как сте, момчета? Как е настроението при вас? Мисля, че тази игра е много добра. Искам да се кефиме, защото тези 3 минути, 3 минути ще го видят в моят YouTube канал. Се кефиме. Дано не ни обърна, дано. Айде, машини. Нямам значение. Малко става, приятели. Слеша се имаме. Давай! Yes! Сега ще ми напиша къде да се гледат тия. Поне последните 4 минути. Добре, приятели. До. После.